Така се свършиха небето и земята, и цялото тяхно воинство. И на седмия ден, като свърши Бог делата, които беше създал, на седмия ден си почина от всичките дела, които беше създал. И благослови Бог седмия ден и го освети, защото в него си почина от всичките си дела, от всичко, което Бог беше създал и сътворил. Това е произходът на небето и на земята, при сътворението им, във времето, когато Господ Бог създаде земя и небе. А никакво полско растение още нямаше на земята и никаква полска трева не беше още покнъкнала, защото Господ Бог не беше дал дъжд на земята и нямаше човек, който да обработва земята. Но пара се издигаше от земята, та напояваше цялото лице на земята. И Господ Бог създаде човека от пръст из земята и вдъхна в ноздрите му зюзнено дихание, и човекът стана жива душа. И Господ Бог насади градината на изток в Едем и постави там човека, когото беше създал. И Господ Бог направи да произраства от земята всяко дърво, що е красиво на глед и добро за храна, както и дървото на живота всред градината и дървото на познаване доброто и злото. И река изтичаше от Едем да напоява градината, откъдето се разклоняваше и стана 4 главни реки. Името на едната е Фисон, тя е която обикаля цялата евилатска земя, гдето има злато. И златото на оная земя е добро, там има още бдели и ониксов камък. Името на втората река е Гион, тя е която обикаля цялата хуска земя. Името на третата река е Тигър, тя е която тече на изток от Асирия, а четвъртата река е Ефрат.